Обърни се, ако някога си ял фурнети. Обърни се, ако хапваш фурнети през голямото междучасие. Браво. Обърни се, ако имаш любим вкус. Кой е ви любим вкус? Вишна. Топено сирене. Обърни се, ако можеш да изядеш голям плик с фурнети сам. Обърни се, ако си пробвал странна комбинация от вкусове. О, добре. Каква? Шунка и вишна. Топено сирене и хот-дог. Добре, това звучи вкусно. Обърни се, ако си ял донат и пица от фурнети. Не. Не знаете, че има донати и пици? Пица не знаех, че. Има много Нужно ни е образование. образование по Да, фурнети. добре, ще ги образоваме. Обърни се, ако не обичаш да ги споделяш. Не обичам. Споделяме. Споделяте? В училище всичко се споделя, да. Леле. Добре, повечето. Обърни се, ако си взимал фурнети дори без да си гладен. Да. Ние преди малко. Обърни се, ако обичаш фурнети. Добре. Ако не се бяхте обърнали, си тръгвам.